310 in men's youth light flyweight category. Reference reshtete, referee, Pavlo Vasilinchuk, Ukraine. Judges, Italy, Greece, Israel, Scotland, Poland. В червения ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing Bulgaria, Ergional Sebahtin. В синия ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing Russia, Дмитрий Наимов. Здравейте отново, почитатели на бокса и уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се на живо за последната финална сесия от Европейското първенство по бокс за младежи и девойки от столичната зала София, което наблюдавате в нашия ефир по последните 7 дни. Аз съм Красимир Николов, а в следващите няколко часа ще видим най-добрите при младежите. Започваме с първия финал, където има и българско участие. Виждате в червения ъгъл Ергюнал Себахтин Сабри. До него е и националният треньор Александър Александров. Той ще спори за титлата при най-леките в категория между 46 и 49 кг срещу руснака Дмитрий Наимов в синия ъгъл. Ето виждате нашата надежда за медал, който вчера в полуфиналите отказа още в първия рунд сърбинът Омер Аметович. При това на четвъртфиналите отстрани с 5 на 0 съдийски гласа германеца Джулиано Гоман, а със същия резултат се справи и с гъркът Йоанис Еморфиадис. Неговия съперник Дмитрий Наумов също много убедително върви, поне до финала. На 8 на финалите победа с 5 на 0 срещу украинеца Павло Павлов. На четвъртфиналите преодоляе англичанина Уилям Хюит с 5 на 0 и на полуфинала вчера представителя на Беларус Кирил Леванков също с 5 на 0 пълно сарийско единодушие. Да пожелаем успех на нашия 9-кратен републикански шампион, съседател на Арда Кържели, личен треньор Стоян Озунов. До момента България има един сребърен и 4 бронзови медала. Начало на тази среща, първи рунд. Нашето момче Ергюнал Себахтин Сабри в червено срещу руснака Дмитрий Наимов. Между впрочем, от 10-те финала, които ще наблюдаваме, само в един няма руско участие, той е следващия, така че 9 представители на Русия тотално над мощия на сборния. Сега обаче да се съсредоточим това, което правят най-леките на този Еврошампионат. Браво тук на Ергюнал. Познават се добре двамата. Съвсем наскоро, преди 2 седмици, представители на Арда направи генерална репетиция в TFC One. Първото издание на галата, отново, което наблюдахте пряко в ефира на B1B Action TV. Добре загрял, надявам се сега, след като е постигнал тези убедителни победи до момента, да успее да се справи с силния руснак Дмитрий Наимов, който също е, виждате колко ряза е боксер. Чувате силната руска агитка, естествено прозвуча и българи юнаци. Още веднъж да припомня, 370 боксера от 37 държави участват на това европейско първенство по бокс за младежи и девойки, организирано от Ронта Централна, начало с президента Красмирински. Видяхме няколко интересни бивши величия в този спорт като специални гости на преварата. По-късно ще обобщим нашите бронзови медалисти при младежите и при девойките. Сега обаче да видим какво прави нашата най-лека боксова ръкавица в категория до 49 кг. Нисички и пъргав Ергюнал Себахтин, по-известен като Ергюнал Сабри. Стана дума днес в съдобната ни сесия, когато наблюдавахте финалите при девойките, за изключително доминиращите златни български имена в тази категория. Достатъчно е само да споменем Ивайло Маринов. Сега Дмитрий Наимов успя тук да контрира на два пъти нашето момче, но
също се измъкна добре. Нашия боец. Последни секунди на този първи рунд. Бих казал равностоен. Неофициално предупреждение към двамата да не се завъртат опасно. Добре контрира сега съседателят на Арда Кърджали. И тук прозвучава и гонга за края на този първи рунд. Аплодисменти и за двамата. Много високо темпо. Сега ще получи указания. Ето го. Ергонал Себахтин Сабри. Връщаме се отново към най-интересните ситуации. Ето тук добър десен прав попадна в главата на Дмитрий Наимов. Чакаме с нетърпение първа титла за нашият национален отбор. 12 състезатели започнаха участие. Успяхме да класираме 8 на полуфиналите. Много добро. Като представяне, до момента казах вече, имаме един сребърен и 4 бронзови отличия и днес очакваме от тримата ни представители да се качат на най-високото стъпало на почната стълбичка. Втори рунд, финал в категория до 49 кг при най-леките регионал. Себахтин Сабри в червено срещу руснака Дмитрий Наимов. Добре стартира тук боксерът на Арда. Сега обаче бе изненадан тук от руския си опонент. Микни внимание и му костваше. Един силен ляв в главата. Сега това е прием от друг спорт. Подкрепа за руския състезател. Чуваме веднага и българи юнаци. Отново предупреждение, ако продължават така да се завъртят двамата. Добре го засрещна тук Ергюнал. Виждаме и гордо разветите три багреници. Трябва пределна концентрация и нито за миг да не отстъпва. Да бъде много внимателен. Нашият боксер. Опасен е руснака. Отново натиска надолу. Нашето момче. Тук една бърза размяна между двамата. Още веднъж влязаха в добра размяна, с която добре излиза нашия боксер. Последна минута на този втори рунд, който отново няма да даде ясна представа кой има предимство. Продължава. Ето, може би трябва вече официално да бъде предупреден руснака. Много хитро при клинчовете и при първия усетен допер. Веднага натиска нашето момче надолу. Няколко неофициално предупреждение за Дмитрий Наумов. За пореден път мисля, че е време вече за официално предупреждение. Не, и този път няма да го видим. Хубаво беше в края на този втори рунд, така да понатижи. Периодично се активизира руската агитка, най-вече в края на рундовете. Отново избута. Мисля, че е много толерантен е рефера на ринга към Дмитрий Наимов. Нечисто играе руския боксер. Сега по-важно е обаче Ергюнал да си почине. Виждаме, че не е изморен. Какви указания ще му даде Александър Александров и личния му наставник? Ще видим след малко, ще си проличи. Преди малко ви казах, 9-кратен републикански шампион. Голяма наша надежда за предстоящите големи спортни форуми.
отново виждаме интересни моменти. Seconds out. Край на този втори рунд. И край на почивката. И сега да видим трети и последен рунд. Round какво 3. Ще предложи съседателят на Арда Кърджали срещу руснака Дмитрий Наимов. Продължава да влиза с главата напред. Руския боксер и тук добре се справи нашето момче. Контрира го на няколко пъти. Глътка въздух да бъде оправена екипировката на Ергенал Сабри. Няма вече за къде да се пестят. Последни две минути, поредна забележка и към двамата. Браво тук на българския боксер. Добре се справи, добра серия, изтегли се на време. Не остави шанс за контратака на съперника. Завъртя се сега отново. Ами виждаме, че не е толкова. Корав съперник. Подхлъзна се сега българския боксер. Трябва още малко по-смело да влезе напред. Ето най-сетне минута преди края. Това чакано официално предупреждение на Димитрия Наил за непрекъснатите му нечисти удари. Не спортменски. Последна минута. Сега очакваме вече тук вихрено да завърши този финал. Ергенал Себалатин Сабри тръгва напред. Видим дали има отговор руснака. Продължава с неговия стил на игра. Още няколко от такива атаки. Мисля, че напълно ще убеди съдиите в това, че е по-добрия и заслужава златото в тази категория. Последни 30 секунди трябва да се разделе на максимум вече. Боксерът от Кърджали. Чува сега указанията. Обърна се към Александър Александров. Трябва да внимава обаче. Последни 10 секунди трябва да завърши мажорно този двубой. Ергенал. Последна атака в този първия финал при младежите. Ето го и край рунда и дига високо ръце. Да се надяваме, че съдиите са видяли това, което се твори. Ергенал Себайтин Сабри ще бъде оценен по достоинство. Доста по-умерени са в руския лагер. Може би пък усещат какво. Да чуем обаче решението на съдиите. Победител по точки с неединодушно решение на съдиите, winner on points by split decision, the boxer from the red corner, Ергенал Себахтин, representing Bulgaria. И първа титла за България, Ергенал Себахтин Сабри, донесе златния медал в категория до 49 кг. Виждате го нашето момче щастливо. Прегръдка се е от националния селекционер Александър Александров. Да видим 4-0 сирийски гласа. Има едно равенство и другите с доста, така бих казал, убедително. Не знам на какво се сърди Димитрий Наимов. Нямаше кой знае какви аргументи от негова страна. Така че България вече има и своя златен медалист. Няма обаче време за радост. Продължаваме напред с още едно българско участие. Рефери на срещата, рефери Михаил Шашков, Russia. Judges, Hungary, Lithuania, Moldova, Latvia, Scotland.
Червения ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing Bulgaria, Ясен Радев. В синия ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing France, Ибраим Бокидин. Виждате гордо опълнатите родни три баграници. Още един българин по пътя към златния медал и титлата в категория до 52 кг. Видяхте колко нахъсано излезе червения ъгъл Ясен Радев. Срещу него представителя на Франция Ибрахим Бокидим. Как стигнаха до финала двамата боксьори? Ясен Радев на 8 на финалите преодоля представителя на Дания Даниел Малик с 5 на 0 сирийски гласа. На четвърт финалите също с 5 на 0 Метучело Лукоки от Германия и отново с 5 на 0 на полуфинала Жолт Зуро от Унгария. Неговия опонент Ибрахим Бакедим надигра с 5 на 0 Лазар Аршич от Сърбия на 8 на финалите. На четвърт финала много трудно, буквално се измъкна с 3 на 2 сирийски гласа срещу руснака Николай Медински и вчера в полуфинала уверително 5 на 0 срещу италянецът Микеле Балдаси. Така че пожелаваме успех и още една титла, разбира се, пожелаваме. Ясен Радев бе много убедителен до момента във всичките си добои в червено срещу Ибрахим Бакедим. Добре започва нашето момче. По-нисък е българският боксер, обаче едва ли ще му попречи. После да скъси бързо дистанцията, прави го много добре. Отлични тук две атаки. Работи много здраво в трупа на съперника. Българи, юнаци, чуваме. Отлично начало за Ясен Радев. Като терминатор е натиска сега Бокедим. Много агресия от българския боксер. Здрава размяна тук. Много атрактивно започнаха финалите и то с титъл за България. Надяваме се да се увеличат след края на тази среща. Сега се измъкна, но отново ще се намеси тук руския рефер. Трябва да усети подкрепата на публиката в столична зала София. Ясен Радев. Сега отново много добре. Така успя да успи своя съперник. След секунди на затишие отново го засипа с канонада от ръзви. Продължава да го налага здраво. Няма отговор Ибрахим Бокедим. Виждате как удря с вътрешна страна на ръкавицата и то в тила. Българския боксер. Трябва да внимава Ясен Радев. Доста уловки от страна на френския противник, обаче отново кара той две много точни попадения в главата на французина. Неусетно мина този първи рунд. Много бързо, високо темпо, агресии най-вече от Ясен Радев. Натиска го сега, пък ще трябва да бъде правена екипировката 10 секунди преди края на този първи рунд. Мисля, че определено можем да го пишем в сметката на Ясен Радев. Много здраво начало на нашето момче в този финал в категория до 52 кг. Започва с номерата, но не му минават такива на Ясен Радев. Доста превъзбуден ми изглежда Ибрахим Бокедим. Така сега ще се почине Ясен Радев.
Едва ли са доволни във френския лагер, като гледам как обясняват. Тук един от редките, бих казал, леви на Ибрахим Бакедин, попадна в целта. По-дълги ръце има французинът. Нормално е да стига до целта, но вижте как натиска върхлитащия върху него Ясен Радев. Много добър първи рунд. Да се надяваме, че ще продължи в същия стил и със същата агресия. И в следващите два. Пожелаваме успех на българския боксер. Ясен Радев червено срещу Ибрахим Бакедин в синьо отново. Резки светкавични са контрите на Радев. Опитва сега, опитва французна да направи дистанция и да го контрира с по-дългите си крайници. Бързо обаче скъсява разстоянието. Поредното предупреждение към двамата. Отново трябва да бъде оправена екипировката тук. По-здраво може би трябва да се върже. Глътка въздух, но не само за него, и за съперника му. Браво на Ясен Радев отново. Много добра серия. И то точно попаднаха в главата и в трупа два от ударите му от тази поредна серия. Не трябва да се подава на тези провокации от страна на французина. А си продължи неговата игра. Добре върви тя за сега. Много бързо мълния нос на серия. Веднага се оттегля на безопасно разстояние Ясен Радев. Сега отново затишие пред буря. Тук успя Ибрахим Бакедин да материализира, но пък веднага. Ето виждате как контратакува Ясен Радев. Навлязохме вече последната минута на този втори рунд. Изключително бързо върви времето с много високо темпо и двамата не се пестят, особено българският боксер. Като определено можем да кажем, на нас е не само повече удари, но и почти всички попадат там, където трябва. Много експлозивен е. Ето сега още едно много хубаво ляво круше по разтърси Ибрахим Бакедин. Той също отвърша на удара. Не престава обаче дори когато се завърти съперника да удря в тила своя опонент. Ето сега и с лакът. Мисля, че отлично завърши този втори рунд Ясен Радев. Доволен е. Не знам защо и в първия финал Димитрий Наимов и сега Ибрахим Бакедин се служат с толкова непозволени средства. И би трябвало и реферите да допускат. Сега може би ще видим някои от поредните му изпълнения. Ето тук как отдебне Ясен Радев и избухва за части от секундата. Не знам колко пъти неофициално го предупреди руския рефер. И начало на последния, трети рунд. Финал в категория до 52 кг. Мисля, че до момента Ясен Радев е много по-близо до златото, колко неговия опонент.
И трябва обаче да се отпуска в този последен рунд. Отлично го започва и него. И те буквално разпер душини тук и Ибрахим Букедим. Сега толкова са увлечени, че не чуха. А за трети път вече се налага да бъде. Надявам се повече да не се случва. Ето вече. Става тенденция. Трябва публиката да се активизира малко, да му вдъхне още увереност. И това е младо момче, което наистина притежава голям хъс и енергия. И трябва само да ги канализира правилно и да... Браво, браво! Отлична атака отново на Ясен Радев. Излезе тук с голямо предимство в ударите от тази размяна. Размята е французина. Чуваме българи юнаци. Няма как да не дадат криле на Ясен Радев. Усеща, че губи мача французът и ще се опита с всички начини и приеми да направи обрат. Не трябва да му позволява Ясен Радев. Трябва да си продължи в темпото, в което започна. Така и да завърши този матч. Още един хубав десен попадна в главата на представителя на Франция. Сега той отново пък с завъртя българския боксер. Е, явно, че няма да получи официално предупреждение, но мисля, че не е необходимо, тъй като Ясен Радев с много повече точни удари. Все пак има още минута до края. Би трябвало вече да е убедил съдиите, че е по-достойния за златния медал. Опитва се Ибрахим Букедим. Сега отново избута. Ясен Радев в последни 40 секунди ни трябва да оставя впечатлението, че французът е по-активен в тези финални секунди. Точно така трябва да тръгне напред. Измориха се много и двамата. Много сили хвърли Ясен Радев. 30 секунди трябва да издържи. Сега много не позволен удар. Имаше команда стоп. Българи юнаци, последни 10 секунди. Трябва да тръгне на финален штурм Ясен Радев. Въпреки, че е много изморен. И както започна, така и завърши матча с нечисти удари Ибрахим Букедим. Браво на Ясен Радев. Не знам защо дига ръце французина. Умерено оптимизъм в нашия лагер. Все пак аз обаче вярвам, че Ясен Радев с тази канонада от удари. Много предварително се радва Ибрахим Букедим. Мисля, че ще му замръзне усмивката след няколко секунди. А и не виждам основания да е толкова щастлив. Доста бой изяде от Ясен Радев. Точки с единодушно решение на съдиите. Winner on points by unanimous decision, the boxer from the red corner. Естествено, че е Ясен Радев. Уверително. А, виждате какво е спортменско поведение тук. Той дори напусна ринга. Да видим сега съотношението 29 на 28 и петимата съди. Ми е абсолютно заслужил. Имаме втора европейска титла. А на тази възраст такава реакция мисля, че е недопустима. Мисля, че трябва да има и наказание от френския. Но това си е техен проблем. Юнак Ясен Радев, втори златен медал за България в рамките само на няколко минути. Отново имаме европейски шампион. Няма време за да се поем и дъх, даже продължаваме с поредния финал отново с българско участие. Рефер на срещата, рефери Славомир Милчерек, Поланд. Джаджес, Спейн, Айрланд,
France, Greece, Hungary. В червения ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing Russia, Всеволод Шумков. В синия ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing Bulgaria, Николай Маринов. Трети пореден финал и това, ако не е отлично българско представяне, до момента 2 от 2, след титлите на Ергюнал Себахтин Сабри при най-леките от 49 кг и невероятния матч, който изнесе Ясен Радев, напълно заслужено размаза Ибрахим Букидим, който пък не знае защо си помисли, че е спечелил предварително, че и демонстрира и неуважение. Сега обаче да стискаме палци за Николай Маринов, нашето момче в синия ъгъл, съседателя на Локомотив Русе, възпитаник на Алексей Рипчев срещу руснакът Всеволод Шумков. Представителя на сборна е победен на 8-ми на финалите Расул Хамат от Германия с отказване във втори рун. След това на четвърфинала се наложи с 5-0 срещу Константинос Лампропулос от Гърция, а на полуфинал отказа и англичанина Адан Мохамад с 5-0. Нашето момче пък Николай Маринов започна с 5-0 срещу испанеца Исмел Гонзалес на 8-ми на финалите. Отказа след това поляка Павел Брах на четвърфиналите още в първия рунд. И вчера на полуфиналите се наложи 4-1 сирийски гласа срещу французнат Селим Буайта. Така че силно се надяваме да продължи тази отлична серия. Вече имаме две златни отличия. Едно сребърно и 4 бронзови. Да видим какво ще бъде последното осмо за Николай Маринов в синьо срещу руснака Всеволод Шумков. Тук и двамата започват малко по-предпазливо за сравнение с предишния финал. По-висок е руския състезател. Сигурен съм, че са наблюдавали. Добра контра сега от страна на Маринов. Много хубаво попадение с лявата ръка. Още веднъж. Трябва да усети руснака, че ще му бъде трудно срещу нашето момче. Казах вече, поредния руснак до края във всички финали. И при най-тежките ще наблюдаваме винаги от едната страна ще има представител на Русия. И това, ако не е доминация. Много добре играе с контри за сега Николай Маринов. Много ми хареса във вчерашния полуфинал срещу Селим Буайта. Раздаря се на максимум. Надявам се и днес ще стори същото. Руснака, чухте преди малко. Също убедителен до сега. Но нямаше кой знае какви съперници. Гърция от Германия. Докато нашето момче буквално прегази полякът Павел Брах. Отново вкара много добър ляв прав тук. Руснака явно пропуска тези удари. Добре се защитава Николай Маринов. Навлизаме в последната минута на този първи рунд. Успокоиха малко топката тук. Ще има и тактическо надиграване. Предупреди ги сега полския рефер да внимават с влизането с глава напред. Последни 10 секунди. Добре завършва този рунд нашия боксер. Подхлъзна се точно преди края му. Чуваме и гонга. И можем да сме доволни. Равностойно начало.
Ето отново Александър Александров. До него е личният наставник на Николай Маринов, Локомотив Русе. Виждате сега избрани моменти от този първи рунд. Опитна с предната си лява ръка Руснака да държи на дистанция на нашето момче, но успява за сега Николай Маринов с различни приеми да противодейства добре и да пласира хубави удари. Получи също така, но да видим сега какво предстои в този втори рунд. Втори рунд, раунд 2. Николай Маринов в синьо срещу руснакът Всеволод Шумков. Финал в категория до 56 кг от вечерната сесия на Еврошампионата, който наблюдавате вече цяла седмица пряко в ефира на B1B Action TV. Отново много добре работи лявата ръка на Маринов. Сега вкара и дясно круше добре. Тук определено успя да поразтърси своя съперник. Още няколко такива удари, ще поразклати тотално. Точно така, много добре, много добре. Влизаме в този втори рунд. Още малко трябва да се отпусне. Намери слабите места той на опонента си. Тук наблюдаваме сравнително по-чиста игра. Няма прекъсване от полския рефер. Сега вече. Точно така трябва да работи в трупа на съперника. Привидно спокойни са и Александров, и личният треньор на Николай Маринов. Посъбуди се сега руснака и той тръгна напред. Добре контрира обаче Ники Маринов. Мисля, че добре е изградил защитата си. Успява да парира тези повечето от ударите на руския си противник. По-компактен е нашия боксер. Сега отново добре излезе тук. Отново се справи добре. Бърза серия в трупа на руснака. Много, много точно подбира момента за да нанася ударите Николай Маринов с много хубав тайминг и усете. Още едно ляво круше попадна там, където трябва. Руснака завърза се тук. Боя стана здрав сблъсък последни секунди на този втори рунд. Вдига ръка руснака, да не се окаже само в позицията на предишния финалист Ибрахим Бокедим, който бе толкова убеден в крайния успех, че накрая дори не получи нито един глас от съдиите. Доста тежко диша Всеволод Шумков. Но тук се наслаждаваме на някои от най-добрите атаки на двамата. За наша радост повече са те в синьо. Определено това е, така бих казал, най-равностойния от всички финали до момента. Предстоят ни още 7. По-важното е обаче тук отново да вдигнат ръката на нашото момче. Какво по-хубаво от това? 3 от 3. Трети и последен рунд. Нека пожелаем успех на Николай Маринов. Стискаме му палци да продължи в същия дух. Много добре се представя. Стабилен е. С малки изключения, но пък и не блести с нищо особено и неговия съперник.
Така че сега тук има възможност последните две минути да убеди съдиите, че е по-достойния за златото в тази категория. Трябва и да внимава обаче за дългите ръце. Тук основно успя да го изненада. Започна вече с провокациите. Веднага усети два и го предупреди полския рефер. Трябва да се пази, да, от още няколко такива забележки. Точно така. Поизмориха се и двамата, видимо. Сега отлично отвърна, успя да го изненада тук. Браво на Николай Маринов. Там много и то тежки удара в главата на Шумков. Продължава да го налага тук добре. Докато ударите на Руснака, като че ли в стена, са посрещнати от съседателя на Локомотив Русе. Малко повече от минута. Трябва да събере още малко сини и да завърши. Сега получи силно круше от страна на Руснака, който явно, че няма да се предаде опит за апъркът. Не трябва да му дава инициативата. Много са важни тези секунди до края. Няколко хубави серии, които в началото пласираше Ники Маринов. Сега му са необходими, за да заличи това привидно, бих казал, активизиране на Всеволод Шумков. Точно така тръгва напред. Трябва и така да завърши. Последни 30 секунди на този финал. Ще има ли България трета европейска титла? Всичко зависи от боксера в синьо Николай Маринов. Някакви демонстрации от руския боксер. Край на тази среща. Много оспорвана, много оспорвана. Наистина даря всичко от себе си Ники Маринов. Сега ще видим забавен каданс. Най-интересните моменти от този трети рунд. Събуди се малко тук руския боксер. За момент отстъпи инициативата Ники Маринов, но мисля, че като цяло, не искам да звуча пристрастно, боксерът в синия гъл заслужава крайната победа. Да видим какво е решението на съдиите. Победител по точки с единодушно решение на съдиите. Winner on points by unanimous decision from the red corner, the boxer representing Russia, Всеволод Шумков. И то с единодушно. Тук без коментар ще го оставим. Да видим 30 на 27. Къде видяха такова превъзходство?